кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Второ основно училище Христо Смирненски, град Сандански, и днес проведе благотворителен базар. В днешния ден се предлагаха предимно кулинарни изделия, а вчера, когато е започнал базара, предложенията са били коледни и ръчно изработени сувенири от деца и родители. В днешния ден решихме да организираме кулинарен коледен базар. По принцип, от вече за втора година във второ основно училище организираме коледна седмица. В навечерието на най-прекрасния празник Рождество Христово сме решили всеки ден да имаме по една инициатива в чест на предстоящите празници. Днешният ден е в посока кулинарен базар. Идеята беше родителите и децата да изработят ръчно изработени сладкиши или питки, кифлички и да се продадат естествено сред учениците, и парите, които се съберат, средствата, които съберем, ще бъдат изразходвани за закупуване на продукти за коледна трапеза на наши ученици, които са социално затруднени, които имат затруднения в семейството, и ще подпомогнем тяхната коледна трапеза. Голяма ли беше активността на родителите, които се включиха заедно със своите деца да донесат, да приготвят и да донесат тук нещо кулинарно? Изключително голям интерес и изключително съм благодарна на родителите, защото се отзоваха. Много родители бяха приготвили, виждате какви разкошни сладкиши, цели кексове, питки, сладкиши. Изобщо родителите са се постарали изключително много, за което им благодаря, защото без тяхната помощ това нещо няма как да се случи. И естествено децата ще си купят сладкишите, които техните родители са направили. Идеята е благотворителността да бъде сред децата в по-голяма степен застъпена и те да имат интерес към това нещо. Още от малки да ги възпитаваме в благотворителност. Във вчерашния ден наши деца изработиха към 65-70 картички, които бяха изпратени за дарение в един дом за деца, като поздрав от нашите деца към техните деца. Госпожа Щърбева от втория клас пък има инициатива коледни чорапи, които ще бъдат дарени на дома в село Вълково, така че при нас благотворителността кипи с пълна сила в навечерието на коледните празници. Цените на базара са символични, за да са достъпни за децата и да могат да си купят по нещо оттам. А знаеки, че по този начин помагат, се увеличава значително интересът към закупуването на сувенири или кулинарни изделия. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.